Достра, ви го представувам кучето мечо, може да го видите. Ви го представувам и газата на кучето, господин Бозо. Ще молим газата да се види. Ел да ви кучето. Гал, пошли кучката. Оттам може да видите гитаристът иде. Точно словно, гитаристът. Мислям, той е копия на Джим Моррисон, копията. Джим Моррисон. Лата Пойнт ќе видите на кошът, молим вас господине, Лата Пойнт. Лата Пойнт. И даваме, опа, и кош! Лата Пойнт, господине, Лата Пойнт. Може да дадете гитара словно. Словно придите му на копията на Джим Моррисон. Джими Хендрис, бате, нещо за публика. Нещо за публика. Я живим. Татуе! Заверувай. О мене. Я съм кривин. То ме нуди. Ние бяхме иначе от Турция на някаква школа. Господина. И той завърши голема академия. Той е некой. То ме вълни. И посекуваме на граѓаните от село Босилово, община, или община Петерево. И Слунченито малко, не виж, не. Ето. Лата Пойнт. Секој човек, секој обид, да те люби, ќе ти се врати. И мора да му залепна тука 50 динара на човеку. Това везно може да се видят. 50 динара, може, слободно. Словно. Може да му ставаме. Секој обид. Да ме люби. Може да ви... Може да го поставяме най-големия другирач за село в Парево. Той е више 8. Той е голема категория. Него файче, знаете. Така не е тук зашен душ, ние снимаме на добър спот. Добро, там по-далеко. Колко песни кажеш? $1 милион. Да. Да, направям Избегаме нищо. Неко македонски? Що бе? От нея се просто човек. Во мене. Я съм кривин. Що ме люби. I lose a friend. Oh, standing on my home. Looking to standing. Chill. What a point! Oh, yeah? What a point! Alive. The wonderful life. Визави, ще видиш небото, не е магично и не случайно. Погледни, девойка на небото, две ни праведи, по ще стане. Let's go. Вече имаме още снимаш.